Здравейте, приятели, от нашия малък творчески свят. В днешния епизод можете да видите, ще си освежим старото дънково яке с цветни дървени копчета. Останете до края на видеото, за да разберете какво по-точно ще ви трябва от онлайн магазина на M-Art. И така, необходимите материали, които ще ви трябват за днешния епизод от онлайн магазина на MArt.bg са тези цветни копченца. Виждате, те са в комплект по 10 броя. Взела съм две бройки от тези, които са с изображения по тях. Изчистени цветни копченца. И отново микс от цветни копченца, които са по-малки. За целта, за да ги зашием за дънковото си яке, ще ни трябва ето този жълт светоотразителен конец, който е с големина 1 мм. И ще ви трябва игла, разбира се. Отново можете да откриете комплект, като съм използвала най-голямата игла в комплекта. Ще ви трябва ножичка и да си разпределите копченцата по якето. В такъв случай да започваме. И така, след като сме си отдали на страна цветните дървени копченца, започваме с първото копче, като трябва да го прободем от вътре навън. Така зашиваме на хикс. След като имаме хикса, отрязваме от конеца. И връзваме се едно, връзваме връзките си на обувките си. Само че на възел. Два пъти, за по-сигурно. И така имаме първо зашито копче от 25. Сега правим същото нещо. Отново правим възел на конеца. И продължаваме нататък. Когато стигнете на това ниво от конеца, махте и промушвате нов. Отрязвате си по-дълга нишка конец, която е горе-долу така, като си разперите ръцете. И разбира се, трябва да имате запалка под ръка, като ще обгорим само в началото на конеца, за да можем да вденем в иглата. Оп! Стана. Добре. Отново правим двоен, като изравняваме двата края. И продължаваме.
приятели, виждате колко готино се получи. Можете да използвате химикал и да си изрисувате едно сърце, например, и ако го зашиете с всички малки и големи копченца, ще стане още по-готино. Благодаря ви, че гледахте днешния епизод. Ако сте се изкефили, ударете по един лайк. Намерете ни в другите ни социални мрежи, като TikTok и Instagram, които ще откриете долу в описанието. А от мен чао и до нови срещи!